Живееш в Германия, не харесваш работата си и все още не си разгърнал пълния си потенциал. Нямаш ясен път за професионално развитие. Искаш да бъдеш финансово независим и едновременно с това да трупаш професионални умения. Искаш да се гордееш с постиженията си. Време е за промяна. Нашият екип може да ти предложи точно това. Ние ще те подкрепим и въведем в невероятния свят на финансите и кариерата като фирмьовен избиратор. Ще ти помогнем да изградиш такава с цел да имаш собствен и успешен бизнес. Ще имаш повече време да се занимаваш с това, което ти е важно и да работиш от всяка една точка на света. Знанието е ключът към успеха. Учи и печели. Ние търсим теб. Аз съм Валентин Стоянов, финансов консултант, кариерен коуч и тим лидер в Deutsche Vermögensberatung. Изпрати ми съобщение и нека поговорим.